сте едно шоу от ефира на BTV, което събира милиони зрители пред екрана в неделя вечер с канадската оперна певица от руски происход Екатерина Шелехова, която избра българската сцена на шоуто за таланти, ни среща Павел Минчев сега. It is 4 a.m. I am on my way to take the bus to go to the airport and I will be there soon, Bulgaria. Близо 8000 километра. Това е разстоянието, което изминава Екатерина Шелехова от Торонто до София, за да излезе на сцената на България търси талант. Със своето магично изпълнение, оперната певица си заслужи признанието на журито и техните 4 да. Исках да изпитам силите си на чуждестранна сцена, на която не съм била досега. Когато видях, че е отворено записването за България търси талант, си казах, нека да си пробвам късмета, кой знае. И ето ни тук днес. Късметът беше на моя страна този път. Факт е, че представих импровизация. Нещо, което правя от известно време, така че това, което чухте на сцената, беше импровизация. Това, което изпях, беше енергията, която почувствах от публиката. До сега не бях посещавала България и наистина за това исках да участвам в България търси талант. Много исках да видя България и София. Имах приятели българи в Канада и съм чувала прекрасни неща за културата и храната. Затова беше и толкова вълнуващ момент да се кача на самолета. Мислех си, най-накрая ще видя тази красива страна. Всички бяха много мили и приятелски настроени. Семейството на Екатерина професионални музиканти няма, но подкрепата на родителите ѝ и тяхното възхищение към изкуството играят значима роля за нейното развитие. Като дете записва радиореклами и свири на пиано, а с операта я среща желанието да експериментира. Избира да следва висше образование в Италия, за да се потопи в културата на родината на този жанр. Никога не съм се ограничавала в жанровете. Когато бях малка, експериментирах с народна музика, поп, рок, което някак ме отведе до операта. Винаги съм обичала да експериментирам. Светът на операта някак те ограничава до определени форми. Щом се дипломирах, веднага реших, че трябва да изпробвам всичко, което мога. И открих, че мога да правя много различни неща с гласа си и да се изразявам по начин, който чувствах като собствен. Повече от интересна е историята на роклята, с която певицата избира да се появи в шоуто за таланти. Купих я в Китай, когато имах концерти там. Разхождахме се из едно старо градче, където има красиви малки магазинчета. Влизайки в един от тях, видях, че правят рокли с ръчни бродерии. Веднага видях тези славянски мотиви с цветята. Бях изненадана от смесицата на култури, които усетих в една единствена рокля. Това за мен беше сигнал да я купя на момента. В следващия етап на България търси талант, Екатерина обещава да ни изненада с нещо различно – микс от добре познати за зрителите композиции.